Кажи, мило мое малко меко. О, какво? Кажи, мило мое малко меко. Не, мило малко меко. Мило мое малко меко. Мило мое малко меко. Мама, преди на ония автобус с спирката. Ма не е абсолютно същия, съм 8 година. Какво каза? Какво искате ви, бе? Ще ме пашете, да не бе. Как беше, ма? Как беше? Пръчката. Пръчката ми се казва... Стефан? Стефан. Брадата ми Гошо. Да право ти каза! Кажи, мило мое малко меко. Мило мое малко меко. Много бързо. Мило малко меко. Кажи го още веднъж бързо. Мило мое малко меко. Бързо. Не мога, защото не мога да говоря. То ми е порожден ден. Много му бързости. Така пирвя. Какво? Исус! Алко е забавление се вижда. Не се разговаряй сам. Защото не ти ходи. Но толкова лимонка сам. Не. Но това са пипелички бръжите с ражда. Чакай, спусна псата. Не дей, моля. Това направо като оня, дето са бойца в бараката. С боя за... Аз вече вика, тази ден бях тук. Аз никой не покачиш, защото те зная. Няма това. Ама знаеш какво? Не ме интересува, че ще го гледаш във Фейсбук. Ма умираш отвътре. Да, добре. Човек, въобще не ми пука. Разкажи малко за себе си. Какво да ви разкажа? Нещо интересно беше. Моят живот въобще не е интересен. Какво да разказвам повече? Айде, направи се пак като най-полскавите да пиш. Мама, моля те бъчко. Ластика ми падна. Нищо. Сега ще го дам, ще се това се грозна. Няма да сня сок. Малко ме боли гърлото, не мога да пея. Дигните коста, ще си по-хубава катиничка. Какво бе? Говори по-силно. Как е това ще направи за това? Се баваме с тъпата и дъщеря. Чуваш ли ме, бе? Чувам да пее всеки. Как се сме? Не ме съм напушила. Да. Тихо. Искам да песен. Коя песен? Аз ще обърна. Но ти толкова звънко ще притисниш. Направо имам чувство, че вътре влизам. Айде, няма да гледам. Ма каква песен? Не знам. Какой беше тази песен? Силка, кой е порожден ден? Чакай, май Фейсбука ми се включи. Такава ли? Аз по принцип съм пада малко от бургоджийките. Наполовина малко загонджийките. Чакай да видим. Ти пък да си тъпа. Не, малумна съм. Кажи мило мое малко. Абе, не ми давай толкова бързо камерата, бе! Добре, ай по-далеч. По-бавно. Кажи мило мое малко меко. Мило мое малко меко. Бързо. Мило мое... Мило умно. Това си ти. Мило умно. Ще ме досаш. Мило мое малко меко. Бързо. Много бързо. Мило малко меко. Малко бе. Кажи, имам скочи за детскичко. Имам скочи детскичко. 60. Чакай. 60 на 60. Си не мога да го кажа. Предварително го казвам. Запръча ми на дилето. Да ми иде дилето. По-хубаво да ме разумеш. То ни пада косата, ма. Не да спазва. Колко за келева, ма. Тото и от много напрежение става вече. Да пати гроби. Не се ще окача. За кияната. Давай, доставки си. Тук ще да се дам там до чуйте ми майка ти подръчка и го кажи. Болна Как съм. се чака Мариния? Много добре. Болна съм. Скоро може да умирам. За чуго заведи във Фейсбук.
Да му гледаш поне за последно колко съм красива. Гошо, да види как стоя да него. Така. Как си стърчим там? Да, я съм те гледам. Не съм гледал. Ние виж, тема и тата на страна. Отляво дясно Тетяна. Беда, бе. Какво да правя? Беше ми писани маслимей, защото беше ми... Пак е само да не го кажи. Шука, човек, стири да ми слезе. То колко минути стана? 5? 5 и 30. Няма да мога да го гледам. 3000 човека. Точно да може да разбира и към... Довете ще чака след малко на деня. Довиждам след малко добре. Все пак си редактор се пак. Да. Абе, как ме сложихте за рибата, а? Риба в кутийка, не Не, е риба. стика. А все пак, колко съм какъв смъртник. Гошо, видите, ман. Каква си всъщност, да. Ако бъдеш камерата на отдясно, да видите от свети каква е в момента и тяхната са като мен. Да вика здравия. Ау, Да не говорим сега. тук бърка ти вече сърцата. Каква съм красива. Да си да си. Тя това не иска да показва. Какво ви ще забия просто. Аре, само малко да те снимам, да е. Айде, малко. Виж ми шрафа. Покажи Да, да, види чужак. Паметинца. Десо, това ще бъде. Десо, дигни нагоре малко. Че пък ги мръзни. А не тото с боя. Подчертай малко му. Нема. Чумир. Кюмир. Да си пусна малко музика за душата. Няма да се снимам, заклевам се. Стири да ми гледа, ако се снимам. Да, бе, спокойно. Аз гледам там, отидаш много игрозно там. Добре. Виж колко клипа повече от 5 минути, ако няма да гледа на Фейсбук. Ще гледа то. Защото самата не играе. Ще го качиш на това. Естествено. Да, защото не играе. Аз ти там да играй малко. А? Играй малко. Не, човек, вече лошо ми става. Да, след. Катлара ходи. Гледаш? Ще пък е приятно да е. Алек, пред... Алек. Да продължете да играе. Да. Да. Аз нещо като ме снимаш там, не мога да се разпознавам да играе. Добре, от тук. Не мога да ме разпознава. Как е мама? Загоним цяла вечер. Да, ще ме так снимала, сериозно. Това ги стига толкова сняма, преди да поднява. Няма да се гледаме повече. Кажи чао. Чао.